великия българин Христо Ботев, за да отдадем почит пред българските герои, загинали за свободата на България. Давам думата на кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. Уважаеми съграждани, уважаеми предсъместник Тесомир, скъпи ученици! Днес е ден, в който мислим за героите, отдали живота си за свободата на България. Скланяме глави пред всички онези славни българи, които с името на България бяха без страх, защитавайки родината в тежки съдбовни мигове. Днес е денят, в който мислим за смисъла на саможертвата им, за вярата им, за стремежа им, за борбата им за по-добър живот и благоденствие на българският народ. Днес е денят, в който си спомняме за Ботев. Спомняме си думите му. Отвъд прага на свободата е родината. В този свят на терор, през призмата на времето, до нас достига посланието на великият поет и революционер, че борбата не може да е безцелна, че свободата не може да е друга, освен народна, че революцията не може да се прави заради самата революция. Думите на Ботев са прости и ясни. Изгубим ли родното, загърбим ли традициите си, българския морал, дух и култура, скрием ли се зад стените на собственото си благополучие, ще станем зависими и няма как да разберем смисъл